Десетки са разлепените плочи, които буквално играят под краката на минувачите. Част от плочите дори са махнати от местата си. След сигнал на екипа ни до община Русе, кметът на Русе Пламен Стоилов заяви, че вече е запознат с проблема и е разпоредил плочките да бъдат пренаредени. Това ще се случи за четвърти път. Стоилов допълни още, че ремонтите на нито един от изпълняваните проекти няма да бъде прият и заплатен от общината, ако качеството на изпълнение не отговаря на стандартите и на проектното задание. Без да се разчете възможностите и да се съобрази с времето, изпълнителя махна старите настилки и там в момента наистина е нещо много, много неприятно. Дал съм конкретни указания. Там до края на седмицата трябва да бъде на твърда настилка и да остане само асфалтирането, което ще направим следващата седмица. Стоилов допълни, че ще бъдат огледани всички обекти и там, където изпълнението е некачествено, ангажираните с изпълнението фирми ще бъдат задължени да ги ремонтират за своя сметка.